Това е живот, нали, Вин? Да, имах нужда от това. Само ние двамата и черен, огромен, празен хоризонт. Да, никой не ни безпокои тук. Далеч от разрушители, от Макстил, от Дред. Наистина имах нужда. Да, наистина надалече. Да, да се доближим малко. Ей, наистина закачих нещо. И е голямо. Почти го извадих. Не знам какво е това. Чухте какво каза? Преклено малко е, за да го задържиш. Ще го хвърля обратно. Подай ми уреда за измерване. Хайде да е мярката. Отидем и днешния улов. Мисля, че имаме по-големи проблеми. Не мога да плувам. Давя се, помогни ми. Дуен, давя се. Благодаря, приятел. Длъжник съм ти. Стигаме! Ще си взема паука, обещавам. Не е това. Ръката ти. Какво? Какво е това чудо? С какво си имаме работа, хора? Взехме проби от водата, но още чакаме резултатите. Каквото и да е, заразило е цялото крайбрежие на Копър Кениън. Да не споменавам двамата нещастни рибари. Но какво го причинява? Ако трябва да гадая, токзон! Давай турбосила! Аз съм Макс Маград. Това е приятелят ми Стил. Той е извънземен. Аз генерирам силата, Стил я контролира. Заедно двамата имаме невероятни турбосили. Появят ли се лошите, спасяваме света. Ние сме нещо като герой. Ние сме Макс Стил. На риболов. Какво? Токзон? Не го ли оставихме на 20 левги под водата? Правилно, налягането на водата обезврежда силите му и го убива. Не казвам, че не е станало така. Тогава как ще е негово дело? Защото така и не открихме тялото му. Сигурно е още там някъде. Имам чувството, че тази гадост изтича някъде. Има смисъл. Костюмът му беше претъпкан с всякакви отрови и замърсители. Тогава ще проверим океанското дъно и този път няма да излизаме, докато не го намерим. Движение! Какво виждаме? За сега нищо, командире. Да, някакви странни неща, но няма и следа от токзон. И още по-странно, тук няма и следа от жълтата гадост. Може би не идва от дъното. Задръжте. Добре, провери. Нещо се появи на сонара ми. Какво точно? Помниш ли онези рибари? Мисля, че това им кълвеше онзи ден. Само да накловне и нас. Малко помощ, приятели? Какво? О, не. Схванахте ли? С какво хранят тези акули? Схванах. Да ги разкараме, защото идват все повече и повече. Давай турбо сила! Стил, какво става? Става, че сме на 500 стъпки под водата. Турбо подводницата щеше да се справи, но не се притеснявай, имам си някои екстри. Добре, да ги разбием. Слушам, капитане.
Макс, зад теб! На това му казвам риболов. Да, и можеш да надвишиш лимита, защото идват още много. Определете периметъри и ги атакувайте. Като риба в консерва. Още една рибешка игра на думи и ще повърна. Морска болест. О, не! Готов ли си за екстрите стил? Готов. Освен екстри, имаме ли нещо друго? Дрънкалки, играчки? Бяхме на косъм. Благодаря. Кой ни спаси? Аз се завърнах. Токзон? Но ти си... Ако не ми дадеш каквото искам, целият свят ще опита гнева ми. Добре, какво искаш? Отмъщение? Богатство? Слава? Не, искам си обратно рибок! Извинявай, какво? Върнете ми го, или токсичните морета и отровни пирани ще бъдат само началото! Какво по дяволите става? Ами... намерих Токзон. Рибок, искаш да кажеш унази пластмасова златна рибка, която намерихме след като потопихме Токзон? Унази, с която постоянно си говори? И мисли, че пак ще говори с нея? Същата. И ако я върнем на Токзон, той ще прекрати всичко това? Така каза онзи смръдливец. Тогава няма какво да приказваме. Даваме му рибката. Съгласен. Това просто е безполезен буклук. Нищо не губим, като я изхвърлим. Напротив, печелим. Съгласен. Напълно. Делото е приключено. Да. Не. Токзон няма да си получи рибата. Ентек е изграден на принципа на защита срещу лудите, а не изпълняваме исканията им. Това е в противоречие на всичко, за което се борим. Всичко, което сме. Не преговаряме с терористи. Освен това, аз вече я изхвърлих. Какво? Шигуваш се. Сериозно? Откъде да знам, че ще ни трябва? А вие, Бегени, казахте, че с Токзон е свършено. Още не разбирам как е оцелял. Аз ще ви кажа, помните ли онези големи тръби, които открихме на дъното? Поразрових се малко и се оказа, че не са тръби. Това са силози за радиоактивни отпадъци, захвърлени в океана преди да излезе закона срещу тях. Искаш да кажеш, че са отворени и изтичат? Не, направени са с голяма трайност. Тройно подсилени, противоударни за хиляди години. Попаднали нещо вътре, никога няма да излезе. Освен ако някой не го пусне. Токзон. Правилно. Така е оцелял. Поне така си го обяснявам. Токзон потъва на дъното, както предположихме. Преди солената вода да го размие, той попада на силоза. И използва съдържанието му, за да се възстанови. Боже мили! И това не само му е дало възможност да оцелее във водата, но и всякакви други радиоактивни сили. Като създаването на супербърза и супероткачена зомби риба. И превръщането на океаните в радиоактивни. Бинго! И ако не обърнем процеса бързо, цялата аквасистема ще загине. Може ли да се направи антидот? Единственият начин е да измучим всички радиоактивни вещества и единственият, който може да го направи, е Токзон. Но без глупавата си риба никога няма да го направи. Чакайте! Може и да не разполагаме с рибата, но Токзон не знае това. Защо не направим копия и не му го дадем? Да, мога да я генерирам визуално от паметта си. Просто трябва да направим реплика на модела. Нямаме никакъв друг избор. Направете го и го направете бързо. Опашката не е съвсем точна. Тук цветът е малко по-светъл.
А, карамба! Изцедихме и най-напредналата технология на ЕНТЕК, но не може да се мерим с изкуството. Въпреки това, мисля, че се справихме. И така, кой ще я предаде? Ние. И как точно ще открием токзон, за да направим замяната? Нямам представа, може би той ще ни намери. Добър избор. Изпълнихте ли исканията ми? Да, в мене. Давам ти рибок. Подай ми го! Подай ми го! Първо, обезрази океана. Не си в позиция да преговаряш. Добре, добре. Дръж! Рибок, колко ми липсваше. Добре ли се държаха с теб? Рибок, ти си ужасно мълчалив. А-оу. Споко ще се хване. Самозванец! Не отново. Дясното око на рибок беше с милиметър по-вдясно от центъра. Тези очи са перфектно разположени. Ами... Опитвате се да ме измамите. Давай турбо скорост! Ясно, това не съвпада с плана ни. Слава богу, измъкнахме се. Проследете токзон и го неутрализирайте с предпазливост. Той няма да спре радиоактивния теч, значи ние трябва да го спрем. Разбрано, командире. Да озарим небесата. Глупаци! Май не успях добре да ви обясня колко могъщ съм станал. Не само океаните ви ще унищожат, цялата ви планета. И докато отказвате да ми дадете исканото, безценния ми рибок, точно това ще направя. О, Боже. С Богом, Макс Стил! С Богом, свят! Не! Е, какво мислиш, Стил? Бих казал милион на едно. Шансът да спечелим? Не. Казвам колко са радиоактивните гнусове срещу един. Давай турбо сила! Давай турбо полет! Добрата новина е, че тези гадости не траят дълго. Но лошата е, че токзон е увеличил радиационния си потенциал. Давай турбо стелт! Ей, нали за това е стил костюмът ти? Да, по повод това. Само толкова можем да поемем преди да се скапем. Да се скапем? И после какво? Ще приключим. Продължавайте да търсите тази проклета риба. Трябва да е някъде тук, из контейнерите за буклук. Някакъв късмет, шефе? Не. Какво е състоянието ни? Но буено. Целият свят започва да се натравя. Най-големият кошмар на защитниците на природата. Чакай малко. Ето я. Всички след мен. За последен път вие, слуги на ЕНТЕК, използвате океана срещу мен. Е, сега вълните добиха прекрасен радиоактивно жълт оттенък. Това чудо блокира всичките ни главни системи. Трябва да катапултираме. Май трябваше по-добре да го обмислим. Какво ще кажете да ви кача? Да. Стил, костюмът е на 97,3% облечен, Макс. Ако имаш по-добра идея, целият съм вслух. Момчета, погледнете нагоре!
Глупаци, няма да спечелите! Достатъчно! Не мога да повярвам, че го правя. Разкарай гнусовете или рибата ти ще го отнесе. Рибок? Наистина ли това си ти? Разбира се, че съм аз идиот такъв. О, Рибок! Така ми липсваше твоето глъще! Леле, Токзон, ти наистина си дрънат в главата. Дай го тук! Дай! Рибок, моят Рибок! Мислех, че си го изхвърлил. Така е, но после засетих, че го хвърлих в контейнера за рециклиране. ЕНТЕК е топ секретна агенция за разделното хвърляне. Така както казах, имахме сделка, Токзон. Сега върни океаните в нормалното им състояние. Сделка? Каква сделка? Казах им, че ще изтегля цялата радиоактивност, която пуснах, ако те върнат при мен. Направи го. Стана! Стана! Не мога да повярвам, че удържа на обещанието си. Хайде да се махаме от тук, Рибок. Какво ти да не си откачил? Цялата тази замърсителна мощ, с която щеше да унищожиш света, е вътре в теб. Сега сме още по-могъщи от всякога. Наистина ми липсваше, Рибок. Сега можем да унищожим ЕНТЕК и Макс Стил. Веднъж завинаги. Ти си гений, Рибок! Защо да отравям света наведнъж, като мога да се наслаждавам на всеки момент? Давай турбо полет! Кажи здрасти на малкото ми приятелче. Довиждане, Макс Стил! Макс! Сега гледайте как ще унищожа безценното ви гръче! Не! Тройно подсилени? Да, и подсигурени за 1000 години. Нека да сложим капак на всичко. Не можете да ме държите тук вечно! Да, но като знаем как веднъж се измъкнем от затвора, това тук ще свърши работа. Сега, Били ме извинил, отивам да си взема един дълъг горещ душ. Да, и аз също. С много сапун. Това е поредната бъркотия, в която ме наврял. Но поне сме заедно. Не мога да повярвам, че ще го кажа, но някак си се чувствам щастлив, като ги виждам отново заедно. Да, и аз. В крайна сметка, двамата се нуждаят един от друг, като нас, Састио. Да, и разбира се, ти си рибата в сценария. Какво? Абсурд! Ти си рибата. Не съм. Си! Добре, тогава ти си един от онези гнусове. Приликата е неочаквана. Това беше долно. Сигурен ли си за това, Дуейн? Повече от сигурен.
Няма да допуснем едно неприятно изживяване да ни скара завинаги. Да, но нали разбираш, ловим риба във фонтана на парк. Това е само началото. Всичко по реда си, Вин. Ролите звучиха артистите Елисавета Господинова, Явор Карайванов, Мартин Герасков, Димитър Иванчев, Стефан Сръчеджиев Сера, преводач Стефана Атанасова, тон режисьор Елена Трайкова, режисьор на дублажа Мария Бичева.